Царевичните и слънчогледови хибриди на Zaaten Union и тази година се представиха достойно, въпреки неблагоприятните климатични условия. Ръпул България отчита на опитни полета и в масовите посеви резултати, които доказват високия добивен потенциал, пластичност и устойчивост на абиотичен стрес на познатите и нови хибриди, за които компанията има атрактивни търговски предложения пред новия сезон. Ето и анализът на жътва 2020 в Централна Северна България. Здравейте! В днешното кратко видео сме си поставили за цел да ви представим някои от продуктите на Zaaten Union, а именно пролетниците, слънчоглед и царевица, чието жътвен сезон приключи съвсем наскоро, за да може, разбира се, да си направим изводите от изминалата кампания и да отправим нашите предложения за това какво е най-добре да изберете за предстоящата такава. Здравейте, ще ви представя резултатите и добива от Централна Северна България. Ще започнем с слънчогледовите хибриди. Тук изпъква Davero SU, който е сулфоустойчив среднокъсен хибрид с бърз начален старт и с подходящ за отглеждане във всички региони. Тук получихме едни впечатляващи добиви от опитните полета. В село Царевец получихме 367 кг среден добив. Също така в село Полско Косово получихме впечатляващите 497 кг среден добив и също така до 300 кг от опитно поле в Русе. Следващия хибрид, на който искам да обърна внимание, е Surimi CL. Това е хибрид от Clearfield технологията. Среднокъсен хибрид, който се характеризира с бърз начален старт и ранен цъфтеж. Благодарение на ранния си цъфтеж, при този хибрид наблюдаваме едно пълно и добро опрашване и съответно добре озърнена пита. Резултатите от опитните полета, които мога да ви представя, от село Полско Косово, впечатляващите 408 кг от декар и от село Царевец 337 кг от декар. Следващия хибрид, който искам да ви представя, е Sobella CL, също хибрид от групата на Clearfield хибридите. Ранен хибрид с висок потенциал за добив не само при условията на Северна България, а и във всички части на България. Добивите, които получихме от опитните полета, са 374 кг от декар в село Царевец и 402 кг от декар в село Полско Косово. Следващия хибрид от групата на високоолиновите хибриди, това е хибрида Suntec CL. Среднокъсен хибрид с изключително представяне за сухите условия на този регион. Тук получихме добив от 467 кг на опитното ни поле в Полско Косово. Ще продължим и с царевичните хибриди. Първият хибрид, на който искам да обърна внимание, това е хибрида Eldecar, група по FAO 420, хибрид подходящ за ранна сеитба и при по-ниска температура на почвата от 6 градуса. Тук имаме впечатляващи добиви от масови посеви в Кнежа от 860 кг, в Бяла Слатина от 865 кг и в Червен бряг добив от 800 кг средно на декар. Следващия хибрид е Юдока в група ПФАО 320 с изключително добри резултати, имайки в предвид климатичните условия тази година и също така хибрид, който се представя изключително добре на по-бедни почви. В село Садовец получихме 800 кг среден добив от декар. Следващия хибрид е хибрида Реплик с FAO 380. Този хибрид се отличава с много бърз старт, бързо отдаване на влагата по време на вегетация и изключително компактни и в същото време мощни растения. Тук резултатите от масовите посеви в Исперих са 970 кг от декар и в село Штръклево 840 кг от декар. Също така в този регион се представи и хибрида Пияв от ранната група по FAO 290. В този регион имаме 840 кг среден добив от декар. Както всяка година, така и за тази кампания сме подготвили, разбира се, една бонус програма, която е насочена изцяло към фермерите. Отново тя ще бъде при закупуване на 10 турби от даден хибрид царевица или слънчоглед. Всеки фермер ще получи 11-та турба безплатно. Тук има някои особености при царевицата най-вече. За да можем да ви убедим в предимствата на нашите най-нови хибриди в царевичната генетика, а те са три,
сме решили, че бонус торбите ще бъдат именно от най-новите хибриди, от последно поколение генетика на Southern Union, така че да можете да сте подготвени за най-доброто през следващите години. А какво ще рече това? Ако сте закупили хибриди от нашото ранно фало, от 290 от 320, в случая говорим тук за Пиаф и Юдока, бонус торбата ще бъде съответно от хибрида Еклатант, който е фало 300, т.е. същата ранозрелост, няма да попречи по никакъв начин съответно на развитието и на прибирането на културата по вашите полета. Тогава, когато сте закупили царевица Бадиане с фао 360, ще получите бонус от новият ни хибрид Калик и съответно за всички хибриди фао 380 до 420, именно Реплик, Пиатов и Елдекар, ще получите една бонус торба или съответната равностойност на пропорционално на закупените хибриди от най-добрия ни хибрид в портфолиото Барингтон, който е 370 по фао. Така че да можете да имате поглед върху новостите в нашето портфолио, които за напред така сме сигурни, че ще се превърнат в едни от най-спешните хибриди по нашите полета. При слънчогледа бонус програмата си остава традиционна, бонус торбите ще бъдат съответно от закупения хибрид, там няма никакви особености. Това, което е важно, то е срока на предстоящата кампания за фермери. Именно заявките трябва да са подадени съответно към нашите търговски представители и към дистрибуторите до края на 2020 година, до 30 декември 2020 година, за да можете да се възползвате от съответната промоция. Подробности по настоящата кампания за фермери можете да получите от нашите търговски представители или съответно цялата информация е много добре описана на сайта southernunion.bg.